Ако изгубите надежда, губите по някакъв начин и живота. Здравейте на всички приятели, близки и роднини. Губите смелост. Ние, Илия и Жени, имаме честта и удоволствието да ви поканим на изписването на нашето бебче Йордан. Изписването ще се състои от 12 часа пред домът ни на 14 юли 2022 година. Очакваме ви, заповядайте. Живях, мислех си, че всичко имах. И накрая към Бог се обърнах с молба да те да прегърна. Колко дълго без теб живях, мислех си, че всичко имах. И накрая към Бог се обърнах с молба да те да прегърна. Си се смилил ти, Боже, за тези ме дарил ти, Сине, живота ми прав.